стана една. Нищо не може да се направи. Стана каквото стана. Катрин обожава мащахата си, кажи ли, че тя е отгледала. Иска на поканата, иска нормално си. След като майка е починала, името и да не е до името на баща й, аз не мога да търпя моята. Изключена е да цъфне на поканата, обаче баща ми не е съгласен и него да го има. Ако не я няма, сфера, ако и мащахата на Катрин я няма, това е невъзможно. В никакъв случай предложих да няма никакви родители. В край на краищата спокойно може сами да обявим бракосъчетаването си, от наше име да поканим гостите. Да, ама не. Катрин ми себа. Заяви, че това ще да бъде пресница за нейните родители, които плащат скъпо и прескъпо сватбата, особено за мащаха. Ето толкова много се била трепала за нея. И аз накрая клякнах изцяло, но нямах вече сили, приех името на мащахата ми, което не виждам тая кучка мръсница да цъфта на поканата. И се обаждам, но майка се те предупредя. Викам, ало, мамо, мамички, направи каквото можах да го избегна, но няма как. Ивон трябва да има на поканата. Тя ми вика, ако Ивон я има на поканата, не иска мен да ме има. Вика ми, мамо, не дей съвсем да отравяш нещо. Как смееш да предлагаш името ми да висне само на поканата, като ми изоставена жена под Ивон, закопчана за фамилията на баща ти? Вика ми, мамо, закъснявам, приятелите ме чака, сега ще затворя, ще си поговорим утре на бистра глава. Да, ти все имаш нещо важно да вършиш, всичко е по-напред от мен, довиждане. И ми затвори, Марк, затвори ми, Серж, спусна ми слушалката. Катрин беше до мен, не чу какво каза и ме попита. Мило, пипни, мърда. Какво каза? Нищо ми не каза, че не иска да бъде на поканата. Може за малко да остави настрани самолюбието си. Ти това можеш също да кажеш на мащахата си. Това няма нищо общо, бъди се на майка си пак. Обаждаме се на майка ми пак. Катрин взе другата слушалка. Иван! Ми вика майка ми. До сега си караше каручката на където ти скимне. Но понеже изневиделица се вземаш да развиваш брачна активност, се оказва, че съм принудена да прекарам един следобед и една вечер с баща ти, човек, когото не съм виждала 17 години, на когото не възнамерявах да показвам буските и коремчето. Всичко това няма как да избегна, но сега научавам, че на поканата най-очевидното нещо, което всеки ще получи, ще се типна самичка. Катрина слушалка да клати глава с погнусена гримаса. Вика ми, добре бе, мамо, обясни ми защо си такава егоистка. Иване! Късно е, Иване! Имаш още много неща да учиш в живота, моето момче. Хайде сега, върви при приятелите си. И после какво? И после. Нищо. Мини драма с Катрин, пресекох я, защото закъснявах.